Познай вкуса на мистер Стикс. Точно сега преди да почнем да снимаме, ти какво каза? Цяло лято сме си купували мистер Стикс, защото това е най-вкусният снакс. Ма ти си жестока, сега ще си спечелиш. Обаче има една уловка. Ще си затвориш очите или гледаш нагоре и аз ще ти подам един от нашите вкусове снаксове и ти просто трябва да познаеш кой вкус е. Добре. Готова ли си? Да. Сигурна ли си? Да. Айде да те видим тогава. Давайте, колеги. Давай, бъркай тука. Кутия пълна с тайни. Чакайте, те пава ръчичка. Оп, леко. Сирене. Добре, сирене, дай все пак още едно да видим. Кетчуп. Не, шестица от тотото. Какво мислиш, че е? Бекон, Я пак помисли. барбекю. Барбекю е. Пак и с Б, ама е барбекю е. Я да видим колко си добра. Чакай. Това друг вкус ли е? Сигурно, не знам, сега ти ще кажеш. Ма колко сладко хрупка, що на човек да му се дойде направо. Това е барбекю. Ма ти си много добра, бе. Отваряй очите, печелиш си. Печелиш си, отваряй очите. Това ли ти е любимия вкус или кой ти е любимия вкус? Да, това ми е. Ма ние те оцелихме направо. Много ти благодаря. Заповядай. Много си готин и все така сладко да си хапваш от нашия картофен снак.